Ето виждате, сега ще нарежем месото на купчета. Свинското е едно от най-добрите меса, които може да готвите за тестостерон и въобще хормонален баланс на тялото. Сега ще нарежем малко лук, защото от лука се вдига тестостерона. И ще заприличате на Иван Колов. Здрави, мощни, силни. Разбира се, слагайте малко вода на самия лук, за да не плачете. Понеже не е приятно. Тук в Ню Йорк лука е доста скъп. Върви над $7 килограма. Понеже е био, навсякъде ядем биопродукти, не някакви естини бокуци. Тук ще резнем още една глава. Стара е, но ще трябва да я изядем, защото, както казах, е много скъпо и не можем да си позволим евтина продукция. Виждате за какво и да реч. Нарязваме лука. Малко съм нископосан, но все пак съм заварчик. Следващото нещо, което правите, е да добавите 30 грама масло. След като маслото се е загряло, лекичко добавяте свинското. Много е важно да слагате морска сол от Виетнам. Много добра. Тук имаме за 4 евро килото. Значи, когато малко се е подопекло, добавяте внимателно и самия лук, като внимавате да не изсипите. Разбъркате и чакаме да стане. Яйцата са готови. Пуснах да кажа, когато ги сварим, добавете малко оцет, за да се белят по-лесно. След което ги охлаждаме с студена вода и ще можем да ги обелим по-лесно. Американската вода е много топло, има всякакви бацили, които са много вредни. Затова не препоръчвам толкова часа, рано още, да се пие от нея. Сега, следващото
Първото нещо, което ще направим е да обелим 3 сварени яйца. След като телешкото е готово, изсипваме цялото в една купа. Изсипвам всичко, защото маслото е много скъпо тук в Ню Йорк. След това добавяме яйцата. Рязваме си ги ето така. И се получава едно великолепно ястие, което повишава тестостерона и отново ви прави мъже. Зелевата салата. В зелевата салата слагам от този сол, защото е най-здравословен. И това е яденето, последното хранене за деня. 300 грама свински врат, лук, 3 яйца сварени, може и на омлет, зеле, за да гони естрогена от тялото, с 30 грама зехтин. В свинския врат сложихме 30 грама масло за тестостерон. И така макросите за деня са около 100 грама мазнини, 80 грама протеин, защото, повярвайте ми, повече от 80 грама протеин е напълно ненужно, а е дори вредно. Нека не забравяме и за ябълковия оцет. Това е най-доброто нещо, което може да пиете за контрол на кръвната захар. Пия няколко добавки. Това, което ще ви покажа, е стака ми за натурално повишаване на тестостероновите ми нива. Като за 35 годишен мъж се нуждае от тях. Това е Тонга Тали, Падогия Агрестис, чесън на капсули, борон, витамин D3 и K2, B12, цинк, мед или така наречения копър, магнезий и омега-3. Благодарение на тези добавки успявам да поддържам на 35 годишна възраст тестостеронови нива на около 20 годишен или 1000.